Европейския съюз е единствен по рода си съюз между 27 европейски държави. Защо обаче е създаден той? С едно изречение, за да има мир. Вследствие на Втората световна война, около 80 милиона човека губят живота си. Европа е била толкова опустошена, че лидерите на няколко европейски държави сядат на масата на преговорите и започват да мислят как да бъде предотвратена нова световна война в бъдеще. Изводът, до който достигат е, че първата стъпка е да се насърчи икономическото сътрудничество с идеята, че държавите, които търгуват помежду си, стават икономически зависими една от друга, поради което е по-вероятно да избягват конфликти в бъдеще. Тоест, ако вие купувате продукти от вашия съсед Иван и той от вас, не искате да се скарате с него, дори да не се харесвате, защото ако го направите, нито ще получите пари, като продавате своите продукти на Иван, нито ще можете да купувате продуктите на Иван, които вие самите нямате.